Глава 15. Без милосърдие няма спасение. От книгата Евангелието според спиритизма на Алън Кардек. Какво е нужно, за да бъдеш спасен? Притчата за добрия самарянин. А когато човешкия син дойде в славата си, придружен от всички ангели, той ще седне на своя трон на славата и всички народи, събрани пред него. Той ще ги раздели едни от други, като овчарят, който разделя овцете от козите, и ще постави овцете от дясната си страна, а козите от лявата. Тогава царя ще каже на тези, които са от дясната му страна: «Елате вие, които сте благословени от моя отец, наследете царството, което е приготвено за вас от създаването на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожеднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте». Тогава праведните ще му отговорят: «Господи, кога те видяхме гладен и те нахранихме, или жаден и те напоихме, и кога те видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме, и кога те видяхме болен или в тъмница и те посетихме?» А царят ще им отговори: «Истина ви казвам, колкото често сте го направили това на тези най-малки мои братя, на мене сте го сторили». Тогава ще каже и на тези, които са от лявата му страна: «Идете си от мене вие, които сте проклети, отивайте във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели, защото аз бях гладен и не ме нахранихте, ожеднях и не ме напоихте, странник бях и не ме подслонихте, гол бях и не ме облякохте, болен и в тъмница бях и не ме посетихте». Тогава и те ще отговорят: «Господи, кога те видяхме гладен или жаден, или странник, или гол, или болен, или в тъмница, и не ти послужихме?» Тогава той в отговор ще им каже: «Истина ви казвам, колкото пъти сте отказали тази помощ на един от тези, най-малките, той на мене не сте го направили». И те ще отидат във вечно наказание, а праведните във вечен живот. Цитат от Матей 25:31-46 стих. Тогава един законник се изправи и го изпитваше, като каза: «Учителю, какво да направя, за да наследя вечен живот?» А той му каза: «Какво е писано в закона? Какво си прочел в него?» А той му отговори: «Ти трябва да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичката си сила и всичкия си ум, и твоя ближен както себе си». Исус му каза: «Правилно отговори, прави така и ще живееш». Но той, понеже искаше да се направи на праведен, каза на Исус: «А кой е моят ближен?» А Исус му отговори: «Някой си човек слизаше от Йерусалим в Йерихон и се натъкна на разбойници, които го съблякоха, покриха го с рани и си отидоха, като го оставиха полумъртъв. А случайно един свещеник слизаше по онзи път и като го видя, отмина на отсрещната страна. Също и един левит, като стигна до това място и го видя, отмина на отсрещната страна. Но един самарянин, който пътуваше, дойде на мястото, където беше той, и като го видя, изпълни се с голямо съчувствие, приближи се и превърза раните му. Като изля на тях елей и вино, после го качи на собственото си добиче, закара го в една гостилница и се погрижи за него. И на следващия ден извади 2 сребърни монети и ги даде на гостилничаря и каза: «Погрижи се за него и каквото повече похарчиш, на връщане аз ще ти заплатя». Кой от тези трима ти се вижда да се е показал ближен на нападнати от разбойници? Законникът отговори: «Онзи, който му показа състрадание». Исус му каза: «Иди и ти прави така». Цитат от Лука 10:25-37 стих. Всички морални предписания на Христос се обобщават в милосърдие и скромност. Два добродетеля, които са противоположни на егоизма и гордостта. Във всички свои уроци Исус посочва, че тези два добродетеля водят към вечното щастие. Блаженни бедните по дух, казва той, имайки предвид скромните, защото тяхно е Божието царство. Блажени чистите по сърце, блажени кротките и миротворците, блажени милосърдните. Обичайте ближния си както себе си, правете на другите онова, което бихте искали те да сторят на вас. Да обичаме неприятелите си, да прощаваме всички обиди, ако искаме да ни бъде простено, да правим добро без показност и да съдим себе си преди да осъждаме другите. Милосърдието и смирението са двете неща,
които Исус никога не спира да заръчва и за които Той самият дава пример. Той също никога не спира да се бори с гордостта и егоизма. Не, Той прави повече от това да препоръчва милосърдието. Той го поставя ясно и изрично, като едно абсолютно условие за бъдещо щастие. По отношение на описанието, дадено от Исус за последния съд, ние трябва да отделим, както в много случаи, онова, което е само образно или символично. Заради хората, на които Исус говорил, все още не способни да разберат чисто духовните въпроси, Той трябвало да представи материални образи, които едновременно ще ги шокират и впечатлят. За да бъдат по-добре приети, Исус не можел да се отдалечава много от вече установените идеи на онези времена, като винаги запазвал за бъдещето истинското тълкование на неговите думи и въпросите, които не можел да обясни с яснота по онова време. Но успоредно с спомагателните или образни части на това обяснение има и една доминираща идея – тази за щастието, което е запазено за праведните, и нещастието за онези, които са зли. Тогава какви са съображенията на присъдата според този висш съд? На какво се базира обвинителния акт? Дали съдията ще пита, дали някой е изпълнил тази или онази формалност? Дали е спазвал тази или онази външна практика? Не, той ще пита само един въпрос – дали е било прилагано милосърдие? И след това той ще се произнесе така – минете надясно всички вие, които сте помагали на братята и сестрите си, и минете вляво всички, които сте били непреклонни към тях. Ще пита ли въобще колко е правоверна тяхната вяра? Ще направи ли каквото и да е разграничение между тези, които вярват по един или по друг начин? Не, защото Исус поставя самарянина, считан от някой за еретик, който практикува любов към ближния над всяка ортодоксалност, на която и липсва милосърдие. Исус не е направил милосърдието просто едно от условията за спасение, а единственото условие. Ако имаше други условия, които трябваше да бъдат изпълнени, Исус щеше да ги е споменал. След като Той поставя милосърдието на първо място сред добродетелите, това е защото милосърдието безусловно обхваща всички останали – скромност, кротост, доброжелателство, снисходителност, справедливост и другите. И защото милосърдието е абсолютното отричане на гордостта и егоизма. Най-голямата заповед. А фарисеите, като чуха, че затворил устата на садокеите, събраха се заедно. И един от тях, законник, за да го изпита, му зададе въпроса: «Учителю, коя е най-голямата заповед в закона?» А той му каза: «Да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичкия си ум. Това е най-голямата и първа заповед, а втора подобна на нея е тази. Да възлюбиш ближния си както себе си». Целият закон и пророците се съдържат в тези две заповеди. Цитат от Матей 22, стихове от 34 до 40. Милосърдие и смирение – такъв е единствения път към спасението. – Егоизма и гордостта са единствено път към разрухата. Този принцип е формулиран конкретно в този израз – да възлюбиш Господа, твоя Бог с цялата си душа и ближния си както себе си. Целият закон и пророците се съдържат в тези две заповеди. И за да няма объркване в разбирането на любовта към Бог и към ближния, той добавя: «И това е втората заповед, която е подобна на първата». Това означава, че не е възможно истински да обичаш Бог без да обичаш ближния си, нито да обичаш ближния си без да обичаш Бог. Затова всичко, което вършиш срещу ближния си, ти вършиш и срещу Бог. И след като не е възможно човек да обича Бог без да практикува милосърдие към ближния, всички задължения на човечеството са накратко представени в максимата: без милосърдие няма спасение. Нуждата от милосърдие според апостол Павел. Отваряме скоба. Версията на Саси, както и старите английски версии на Библията, използват думата милосърдие за гръцкия термин агапе, който във всички други английски версии е даден като любов. Милосърдието произлиза от латинското caritas, което е латинския еквивалент на агапе. Една от дефинициите в речника Уебстър за милосърдие е християнска любов или агапе. Обяснение на милосърдието според Книга на духовете намираме във въпрос 886:
Какво е истинското значение на думата милосърдие, както Исус го е разбирал? Отговор – доброжелателство към всички, снисхождение към несъвършенствата на другите, прошка на обидите. И се връщаме към цитата от апостол Павел. Ако говорех с всички езици на хората и езика на самите ангели, а милосърдие нямам, аз съм станал мед, която звънти, или кимвал, който дрънка. И ако имах пророческа дарба и знаех всички тайни и всяко знание, и ако имах пълна вяра, така че и планини да премествам, а милосърдие нямам, нищо не съм. И ако раздадох целия си имот за прехрана на сиромасите, и ако предам тялото си на изгаряне, а милосърдие нямам, нищо от това не ме ползва. Милосърдието дълго търпи и е милостиво, милосърдието не завижда, милосърдието не е необмислено или прибързано, не се гордее, не е надменно, не търси своето. То не се обижда и не се разстройва от нищо, то не подозира злото, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко понася и на всичко хваща вяра. На всичко се надява, всичко търпи. И така остават тези три ценности – вяра, надежда и милосърдие. Но най-голямо от тях е милосърдието. Цитат на апостол Павел в първо послание към Коринтияни 13, 1 до 17 и 13 стих. Апостол Павел разбирал тази велика истина толкова дълбоко, че казал, ако говорех с всички езици на хората и езика на самите ангели, и ако имах пророческа дарба и знаех всички тайни, и ако имах пълна вяра, така че и планини да премествам, а милосърдие нямам, нищо не съм. И така остават тези три ценности – вяра, надежда и милосърдие, но най-голямо от тях е милосърдието. По този начин и без никакво съмнение той поставя милосърдието над самата вяра, защото милосърдието е достъпно за всички хора, от невежия до образования, от богатия до бедняка, защото не зависи от никоя система от вярвания. Той прави нещо повече. Той определя истинското милосърдие. Той ни показва, че то не се изразява само в благодеянието, но също и в съвкупността от всички качества на сърцето, в добротата и доброжелателството към нашите ближни. Извън църквата няма спасение, извън истината няма спасение. Докато максимата без милосърдие няма спасение, се основава на един универсален принцип и дава на всички Божии деца достъп до върховното щастие. Догмата извън църквата няма спасение не се базира на една фундаментална вяра в Бог и безсмъртието на душата, едно вярване общо за всички религии, а на една специална вяра в специфични догми. Тя е изключителна и абсолютна. Вместо да събира Божиите деца, тя ги разделя. Вместо да ги подтиква да обичат братята и сестрите си, тя поддържа и одобрява враждите между сектантите на различните деноминации, които един друг взаимно се смятат за вечно прокълнати, въпреки че те може да са роднини или приятели в този свят. С неразбиране на Великия закон за равенство пред смъртта, тя разделя хората един от друг дори във времето на почивка. Максимата «Без милосърдие няма спасение» проповядва принципа на равенството пред Бог и свобода на съзнанието. С тази максима като едно правило всички хора са братя и сестри и какъвто и да е начинът им на преклонение към Създателя, те протягат ръце един към друг и се молят един за друг. Но с догмата «Извън църквата няма спасение» те взаимно се отлъчват, преследват се един друг и живеят като врагове. Бащата не се моли за сина си, нито сина се моли за баща си, нито един приятел за приятеля си, ако те смятат един друг за осъдени за винаги. Следователно, това е една догма по същността си противна на Христовото учение и закона на Евангелието. Извън истината няма спасение би било равносилно на извън църквата няма спасение и би било еднакво ексклюзивно, изключващо останалите, тъй като не съществува и едно религиозно течение, което да не заявява, че е привилегировано с истината. Кой човек може да се похвали, че притежава цялата истина, като нашата сфера на познанието постоянно се разширява и идеите се обновяват ежедневно? Абсолютната истина се споделя единствено сред духовете от най-висш ранг,
а земното човечество не може да претендира, че принадлежи на този ранг, защото на него не му е дадено да знае всичко. Човеците могат да се стремят само към една относителна истина, която съответства на нивото на техния напредък. Ако Бог беше направил притежанието на цялата истина едно изрично и абсолютно условие за бъдещо щастие, това би било една присъда на всеобщо изгнание. Докато милосърдието, дори в най-широкия му смисъл, може да бъде практиковано от всички. Спиритизма, в съответствие с Евангелието и вярването, че човек може да бъде спасен, независимо от вярата му, при условие, че спазва Божиите закони, не заявява, че извън спиритизма няма спасение, както и все още не претендира, че проповядва цялата истина, нито твърди, че извън истината няма спасение. Една максима, която би разделила, вместо да обедини, и би продължила антагонизма. Указания от духовете. Без милосърдие няма спасение. Деца мои, в максимата «без милосърдие няма спасение» се съдържат съдбите на хората, както на земята, така и на небето. На земята, защото под сянката на този лозунг те ще живеят в мир, и на небето, защото тези, които са го прилагали, ще намерят милост в Божиите очи. Това мото е небесната светлина, светлия стълб, който ги направлява през пустинята на живота с цел да ги отведе към обетованата земя. То сияе в небесата като един свят ореол около челото на избраните, и на земята то е издълбано в сърцата на онези, на които Исус ще каже: «Минете в дясно вие, които сте благословени в Отца ми». Вие ще ги разпознаете по уханието на милосърдието, което те разпространяват около себе си. Нищо не изразява по-добре мисълта на Исус, нито може да обобщи така добре човешките задължения, както тази божествена максима. Спиритизма не би могъл по друг по-добър начин да докаже своя произход, освен давайки я за свое правило, защото тя е отражение на най-чистото християнство. Човечеството никога няма да се загуби с такъв един водач. И така, приятели мои, посветете себе си на това да разберете дълбокия му смисъл и последици и да откриете за себе си всичките му приложения. Подложете всички свои действия на теста на милосърдието и вашата съвест ще ви отговори. Тя не само ще ви помогне да отбягвате да правите зло, но също ще ви отведе да правите добро, защото не е достатъчно да нямате отрицателно качество. Необходимо е да притежавате една активна добродетел. С цел да правите добро, винаги е необходимо действието на волята, докато за да не вършите зло, често е достатъчно само безделие и незаинтересованост. Приятели мои, благодарете на Бога, че ви е позволил да се радвате на светлината на спиритизма. Не защото само онези, които притежават това просветление, ще бъдат единствените спасени, а защото той ви помага да разберете уроците на Христос по-цялостно. Прави ви по-добри християни. Затова полагайте всяко усилие така, че когато другите ви наблюдават, да кажат, че истинският спиритист и истинският християнин са едно и също нещо. Тъй като всички, които практикуват милосърдие, са ученици на Исус, каквато и да е деноминацията, към която принадлежат. Послание от апостол Павел, Париж, 1860 година.